Добре ли е така? Май добре, май добре. Hello. Реших, че ще снимам няколко дена. Някакви работи, просто casual shit. Днес е събота, имам снимки с Габи, т.е. сега тръгвам от вкъщи, отиваме да вземем Габи. И след като я вземем, отиваме към локацията, тя е на 34 минути път от София. Това ми е фита за днес. Буквално съм в чисто черно целя. Но да, просто искам да ми е удобно. Сигурно бях в задръсане 20 минути, докато излезна от София. Знаеш ли бой някой от това, дето си правиш да се вдъхнови, после да го видиш как армия, това е като цвети, които са ти. Hi guys! Взехме Габи. Взехме мен и отиваме, няма да казваме къде, но отиваме да снимаме едни рокли. Да, снимаме за Евис. Имаме си тези рокли, аз вече успях да се омажа. Естествено. Да. Като цяло се опитваме да снимаме нещо. Аз се опитвам да снимам нещо, тя се опитва да им помага. Да, искаме да разберем как влогарите снимате с колите си. Да, защото буквално като идвах, като отидох да снимам Габи и се опитах да снимам, аз ще ви сложа някакви кадри в колата, на които съм, и просто камерата цялата ми се извърта. Аз знам, че снимат повечето с телефон. Да, но къде слагат телефона? Не знам, ако има хора, които се занимават с... То трябва да настрани дори. Именно. Да, някакви стойки има, не мога да разбереш. Или скоро заминаваме... Да, не съм казала за къде, смисъл... няма да казвам. Но може да ви кажем просто, че отиваме аз, Габи и още две момичета. И ще правим влогове. Ще се опитаме да правим влог. Да. Аз много искам, ама да видим. И може да ви кажем само, че е далеч и че е доста топло. Това е. Да. И че едната ни спирка е Дубай. Да, едното ни прекачване е в Дубай. Да. Това е. Не е по-далече от Дубай. Знаеш, ще е фън, ако направим влог. То я ще пробвам и ти, нали, ще дава влога. Хей, ти ли ще пробваш? Ще пробвам, защото не. Да има просто. Що да не е, смисъл. Ще е такова спомен с бебето, примерно. Сещаш ли се дори? Дори да не го качвам. Аз винаги много съм искала като Кардашианите. Си правя, те, нали, на раждане, на джендър ревю си правят супер много такова, да. И е супер сладко, от някой ден като гледа това дете, те му говорят на него. Просто супер сладко. И якото е, че те правят се едно като цял албум от видеа. В смисъл, и снимат с такава VHS камера, която е много яка, защото е ретро камера. Но като цяло, то дори да снимат с ретро камера, след 20 години, когато това дете вече е тин, колко по-ретро ще е. Да, реално като замислиш, то като е на 15-16. Да, защото той реално сега дете снима и то пак ще изглежда ретро. Даже камерата сама го прави да изглежда така по принцип. Да. В смисъл, не е толкова мега добро качество самата камера. В смисъл, окей качество, но не е някакво зверски добро. Да. Не се спешно какви дрехи трябва да се взема за там. Впрочем, знаеш, че абсолютно никаква представа нямам какво ще делам. И аз нямам. Само знам, че пътуваме на Хелуин и преди това ще да си направя някаква готина снимка на Хелуин, не мога да кача на Хелуин. Примерно или аз дойда до вас, или ти до нас, да си направим някакъв готин. Та на Кайли ме гледайте с размазаното е така. Аз вече ви го показвам. Бих ти снимала такова, смисъл. Да, иначе може да организираме да може 30 пърка пътуваме да сме, защото на 30 пърка няма кога. Летим бая късно, в смисъл ние летим някакво следобедно, впрочем, което е супер. Да, ще спим вечерта и направо като кацнем, ще е нов ден. Но не сме скапани. Ще сме много скапани, много ще сме скапани. Ама според мен повече ще има адреналин и вълнение. Да, че ще пътуваме френдли група и това е. Да. Само единственото, което си мисля е, че трябва да взема някакъв пауърбанк. Аз гледах в E-Style, имат едни такива. Ето си ги лепите и се лепят направо на камерата. Да, аз не знам тези за колко зареждания. Май за едно-две, мато... Защото аз искам нещо за 3-4, особено ако снимаме човек, в смисъл... Apple, те са повече. Но те са за iPhone, не са примерно. Да. Не е изцяло. Ако е такава изцяло, защото... Трябва да видим. Да, трябва наистина да отидем да видим, защото... Ако трябва да зареждам тази камера, аз нея ще снимам, не знам, защото не снимам реално с нея. Да бе, няма малко. Окей, то ние какво толкова ще правим? Ние ще пътуваме и ще се говорим. Ама като цяло аз с телефона, защото просто не знам много по-лесно ще. Пък и без това съм си взела. Аз това си взех. Марс само ме вика, снимай влогове, снимай влогове. Така ли? Сега брат ми да пита, кой е този, с който снимаш постоянно? Тук реално на този клип, като снимахме... Ето, кажи малко от кухнята. Може да, този клип, като снимахме... Тъкмо с Марси
Значи ние станахме кажа някъде 3 май. Се видяхме, от 3 сме се видяли и аз на 10 трябваше да пътувам за Ямайка. И беше много тъжно, защото нито аз да ходя, нито той искаше да ходи, защото нали, то такова имаше тръпка. Так му се прибирам от Ямайка, 10 часа вечерта кацам от Ямайка и тръгваме за Милано, което е 13 часа с колата. Аз съм пътувала 24 часа от Ямайка, кацам, минавам през нас, където бях преди. Само се обливам с един душ, защото 24 часа, нали, не съм си такова в самолета. Обливам се с един душ, обличам някакви дрехи и директно тръгваме за Милано. И още 12 часа път. Беше готино, защото бяхме много момичета, и беше супер фън. Вие сте били събрана много готина компания. Да, ми вика, ще ни отива в Милано, мега рандом. Ми го писа аз като бях в Ямайка. Вика, намери някакви момичета и аз викам и айде, то ще е мега готино. Пък те са готини. Идва ли кола там? Не. Не ми влезу как просто... Как не? Да, и ти даже не погледна. Не, аз гледам преди това, защото всеки случай. Реално помня, когато качеше нещата от Милано, защото... Тогава никой не знаеше още ще ме защото нали не искахме много да се знае. Помня, че тогава ще бях в кол, също тогава. Да, и помня, да, просто, че постоянно качеше от Милано някакви неща и тогава беше качила, че Марсо снима клип. Да, но реално аз само в кол съм качвала. Именно, не обясни какво правиш в Милано, ти просто сигурно е било вечерта и просто без никакъв контекст, без нищо предишно, просто качи някаква рандом снимка на теб и Марсо. Един на друг, да, те са заедно, смисъл на мен беше пределно ясно. И после видях, че реално са снимали клип. И не видях ти да участваш в този клип. Цял ние стигнахме. Да, и сега ще видиш. Ами, гайс, оставаме ви за малко, за да може да намерим къде да се приемем и да си оправим нещата и със сигурност ще ви пусна някакви кадри от, да знам, снимките. А и сигурно ще ги видите в Инстаграм, защото предполагам, че Габи ще ги качи до няколко дена. Нищо, тя просто каквото снима, качва след 15 минути. Буквално. Не, много красиво. Ма не знам дали ще се виждат. Много се радвам, че тия снимки ги правим с Габи и че ги снимам с нея, тъй като с нея се работи супер лесно. Защото може би имаме много еднотипни идеи. Що е? О, много красиво става. Официално приключихме за днес. Да, бяхме бързи. Бяхме доста бързи като цяло. Всичко стана 6. Сега трябва да качим снимките и да... Да, и аз да видим какво е станало. Защото наистина на фотоапарата изглеждат мега добре. И сега въпросът е какво ще правим. Не сме изморени, даже напротив. Аз супер много се редих, цяло мога да снимам още 5 часа. Да, беше някакво много свежо. Беше супер свежо, човек. Искам да ви покажа колко е красиво, не знам дали се вижда, защото камерата е обърната, ама е зверски красиво навънка. Чудихме дали да отидем вкъщи или просто да отидем в Габи, защото реално двамата живеем на еднакво разстояние горе-долу. И решихме, че отидем в Габи. Да, като цяло просто да ви апдейтнем, че отиваме в тях и ви влогнем и оттам. И ще ви покажем котката на Габи. Много е красиво. И всички викат, мале свинкс с козина. И аз към не е свинкс. И да, като цяло е това за сега. Дойдохме в Габи. Чакаме Big Brother. Да, мега сасия като цяло. Горе-долу е това. Почитам до вкъщи. Че си изкарахме много готино. Обещах ви като цяло да снимам по-често. Утре е неделя. Нямам никаква представа какво ще правя все още, тъй като нямам наистина никакви планове за тази неделя. Миналата неделя, миналия уикенд си бях до Пловдив. За днеска ви оставям. Hello! Днес е понеделник. Вчера не ви снимах абсолютно нищо, защото беше мега чил ден. Бях си вкъщи цял ден и просто си върших някакви неща вкъщи. Подготвих си някакви неща за пътуване. Никакъв багаж не съм събрал си още. И сега се облякох и отивам на лекции. Буквално днес съм облякал просто мега удобния сет от Zara си го взех, впрочем. Супер удобен е. Много е доволен. Влизаме ли в лекция? Guys. Решил съм да влогвам. Да. Да, мисля, че е Лайняна светлина. We out here.
Не, най-се. Свършихме лекция и ядем мега вкусна пица. Точно до небело. Доволни ли сме всичко? Да. И сега въпросът е какво ще правим след това. Какво ще правим? Чакаме Орхун да си вземе нещата за фитнес, да вършим някакви неща за университет, тъй като имаме доста проекти. Горе-долу е това. Имахме много приятна лекция. Реално лекцията беше много интересна. Беше много като се замислиш. Имахме много интересна лекция. Преподавателката, която я води, също е много готина. И просто винаги лекциите са 10 от 10. Марина, ти имаш нещо да кажеш? Пожелавам ви един успешен понеделник. Какво сте правили примерно в уикенда? Марина беше в заведение в Пловдив. Аз бях на снимки, вчера си почивах. Това ми беше уикенда. Аз вчера си почивах цял ден. Да, и аз. Защото аз ходих на военния клуб на парти, се казва. Да, изглеждаше найс. Впрочем, изглеждаше много найс, да. Много беше брутално. Не съм ходил на парти от супер много време и супер много ми се ходи на Те парти. казах, Апдейт. Решихме, че ще ходим в Марина. Вие както сте забелязали от последните клипове, аз само се моткам по на някакви хора, домовете. В смисъл, аз не си в нас, както виждате, аз само моткам само по гости. Беше много свеж ден, впрочем. Бяхме на университет. Вече явно, откакто смениха часа, супер бързо се стъмва и ми е много странно колко е тъмно вече навънка. Все едно е 10 сега. Все едно е 9-10 човек. Да. Взехме си някакви неща от магазина. Изтеклонни. Може да прекара мега анхелти много време. Аз не мога да прекарам толкова. Много буквам, когато гледам прекалено много телефон. В смисъл, аз постоянно нещо чеквам. Да, ще гледам, примерно, iPad и ще си пусна, ще гледам. Генерално телефон. Да, ти седиш много време, някакво мега unhealthy, просто време седиш. Аз вчера съм прекарал най-много време. Не знам дали може да познаете. 10. Знаете, вчера неделя съм прекарал най-много време 14 часа. 4 часа сигурно за снимки. Тала за цялата седмица общо ми е 28 часа, което е много. Като имаш напред да, че аз работя реално с телефон, смисъл. Малък апдейт. Правим отборд. Имам проект за уни. Искам да направя всекидневна за мой клиент, който задържа кафяви и меки тонове стени и обясни колко е важно всекидневна за човек, който кани постоянно гости и най-добрите са приятели. Ами хора, искам само да ви кажа, че Марина беше толкова добра, ми направи чай. И след малко go home по принцип, нали? Тук е полицията. Еми, ай, мери се народ. Ай. Не съм ви влогвал днес, но сега ще ви вкарам в плановете ни. С Орхон сме, с Мери. И отиваме да си взема допълнителна батерия за камерата, тъй като утре ще имам снимки сутринта. Гордо това и отиваме сега да си взема батерия и след това ще отиваме към Paradise. После трябва да стягаме багаж и на следващия ден летим. Много беше. Взех каквото ми трябваше. Не знам колко се вижда, но и сега отивам към Орхон, защото те паркираха доста наблизко. След това сме към Paradise. Мога да ви я покажа лекичко. Да, това е. Guys, не съм ви снимал много днеска, просто защото реално съм ви снимал до частта, в която отидахме в Paradise, поне това помня. И не съм ви снимал там процес на работа и така нататък. Аз си прибрах току-що и реално не сме правили нищо интересно. Отделно ми излезна снимки утре от 9, т.е. аз ще стана към 7, 8 най-късно, защото имам само 30 минути път до студиото, 4 съм на снимки, след това съм на фризьор и след фризьора трябва да прибера, за да мога да си оправям лека по лека багажа, защото на следващия ден летим и мисля и утре да снимам. Добро утро. Единствено в момента се притеснявам, че може би малко ще закъсня, защото със сигурност ще има трафик. Тръгвам нататък.
Бесен си, виждам те бесен си. Официално приключих снимки, минаха супер, на фризьор сме. Ще ме питаш какво ще правим, нали? Но там върват нещата, за съжаление. Върви се забавлява и се спре си кефа. Божко ти. Сам.